Още ли използваш старите и тежки кофи и парцали? Имаш ли и ти цял шкаф с препарати и химикали? Забрави за тях! Заложи на силата на парата. Представяме ти Steam Mop HD, парочистачка от ново поколение. Steam Mop HD е мултифункционална парочистачка. Идеално почиства, освежава и полира всякакви повърхности. Дезинфекцира и подът съхне за секунди. С Steam Mop HD с лекота освежаваш всичките си килими и мокети с практичната приставка. Steam Mop HD е напълно безопасен за здравето. Вече е с вграден воден филтър. И не използваш никакви химикали, чистиш само с пара. Steam Mop HD е супер лек и удобен. И има голям контейнер. Цели 450 мл. Steam Mop HD е с дигитален панел за настройка. Само с едно натискане сменяш трите степени на парата. Добавили сме и нещо практично – сгъваема дръжка. Steam Mop HD е парочистачка 2 в 1. Лесно се превръща от парочистачка за пот в портативна парочистачка. С нея можеш да достигнеш и изчистиш всякакви повърхности и предмети. Модерен и елегантен Steam Mop HD е с впечатляваща мощност 1500 вата. За секунди превръща водата в пара и е готов за действие. Доказано е, че парата унищожава 99,9% от вредните микроби и бактерии. Steam Mop HD е идеално решение, ако имаш деца и домашни любимци. Steam Mop HD е с вграден воден филтър и 6-метров кабел. Комплектът включва още 2 микрофиберни подложки, които са идеални за всякакви повърхности. Приставка за килими за лесно почистване и освежаване на всякакви постелки. Добавили сме 2 четки за силно замърсени повърхности и една турбодюза. Получаваш и една супер абсорбираща коралова подложка. Направи пролетното почистване по-лесно. Вземи Steam Mop HD само за 259,90. Членовете на клуб 5 звезди спестяват 20 лева. Потърси Steam Mop HD в магазини Topshop и на Topshop.bg. Обади си и поръчай на 02 80 843 55.